помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Филип Машадо е болен и няма да вземе участие както в тренировката, така и в матча. Да се надяваме, че за следващия матч ще се възстанови. Да се надяваме да не се разболя от залшка. Има съмнение ли? Ими нещо по лифни възли, по дусе, така че напоследък... Доктора мога да ви даде най-точно какво му е, най-точна информация. Син Петрунов, нова телевизия. Заповядайте, Син Петрунов. Надявам се, мали, какво е положението в отбора след равенството с Литекс? Самочувствието може ли леко да е спаднало от притеснение около съдята в Самач Петрич? Самочувствието няма защо да бъде нарушено. Нямаме притеснение. Един равен, аз казах и след мача, няма нищо фатално, нормално. Това са нормални неща в футбола и в нашия шампионат. Няма да е един синя равен мач, който се прави. Ще има още равни мачове и от нашите конкуренти. А за съдята в Петрич, какво мога да кажа? Знаете мача с Литекс как беше свирен тогава. Знаеме тук на мача с Левски каква спорна дуспа се даде. Но аз се надявам така да се справи с самата среща, но както той така мисли, че и страничите до някаква определена степен така притесняват, особено единия, но да не влизаме в подробности и да не коментираме повече тази тема. Така поне аз предпочитам на този етап. Когато ме притесняваше, аз реагирах и взех отношение. Сега вече някакво се притеснявам. Пак казвам, че и това, което разполагаме в момента, със здрави, добро здравословно състояние, притеснение няма. Както за мача с Белавца Петрич, така и за всички останали мачове от така пролетния дел от шампионата. Има настроение, има самочувствие. Чакаме с нетърпение съботата, за да мога да отидем и да спечелим срещата и да мислим за следващите. Ринг ТВ, след което нова телевизия. Съжалявам, аз и миналия път ви казах, пак някой ми зададе същия въпрос. Не съм аз човека, който отговаря за трансферната политика и за трансферите. Така че не мога нищо да ви кажа. Велизар в момента тренира и аз се надявам и дърчите ми на него и за събота. Да, имаме няколко човека с нарушена подготовка и то си проличава в такъв сериозен матч и срещу такъв сериозен противник. Един отбор на Литекс, който разполага с два равностойни състава, това, което ние имаме през есенния дял от шампионата. Сега те го имат това нещо на лице, става голяма вариативност, почти на всеки един пост. Нещата са такива, че каквито са. Виждате, че няколко състезатели с нарушена подготовка, един от тях е Кирчо Котев. Емил Гъргоров и не, и така и да не ги изборявам, и Никола Войдинович. Но в крайна краща, ако те са добро здравословно състояние, така с характер ще преодоляват всичко това нещо за кратко време. Преди започване така на пролетен дял от шампионата, тук на една от пресконференците ми зададоха така по-точно на аерогарата, като се прибирахме от Испания. Мисля, че точно така беше, да. Зад кулисни игри и удари под кръста, това е нещо нормално и типично за България. Нищо не ме изненадва. Не искам да коментирам нито първия, нито следващия кръг, който сега ще дойде, нали, в събота. Нашите противници. Предпочитам да коментирам какво става в нашата градина, тук в нашия двор, отколкото да занимавам с противниците. Но това са неща, които мен лично не ме изненадва. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.